Добивът на мед тази година е с около 30% по-нисък от предходната, казват пчеларите. Пръскат през е, обедно време, по време на летеж. Има случаи с 200 кошери, които са отровени на колегата. Значи, почне на април месец, третирания да кажем, на рапица, на пшеница, на житата. Проблема от тогава почва. Почват да лазят. Годината е белязана и със силно заболяване от АКАР, но ефикасните препарати за лечение са забранени от Европейския съюз, защото съдържат антибиотични вещества. За да има а, един страничен ефект, един човек от а, този антибиотик, който е минимално в този челен продукт, на ден трябва да изяде 150 кг. Това е невъзможна работа. Спад се наблюдава и в изкупната цена, която миналата година варираше между 5,50 и, и 6 лева на килограм. Тази година 4,80 е, чувам от колегите, липата 3,80 давали за букета. И това ни наустроила изобщо, не ни, ни покрила разходите. Макар и толкова ниски, българските цени не са конкурентни на тези на вносните продукти. С 67 стотинки на килограм е по-нисък е бил цената е, на меда. Пчеларите изчисляват загубите си тази година на хиляди лева и казват, че ако политиката на държавата относно пчеларството не се промени, те ще бъдат принудени да се откажат от занаята.